Здравейте хора, днеска е на следващия ден, понеже вчера правихме едно видео, където слагаме мистери бокс, слагаме и вие трябваше да го намерите. Чакай ме. Значи, вчера снимахме едно видео, където Здравейте хора, днеска снимаме видео, където вчера бяхме оставили мистери бокс. Мистери. Да, бяхме оставили мистери бокс и сега отиваме да видим дали още е там. Там имаше толкова много неща. Даже нашите подписи с пожелания. Да. И сега да видим дали още са там. Ние вече сме тук близо. Така че, да. Ти какво залагаш? Там ли ще бъде? Да. Аз не. Няма да бъде там. 100% няма да бъде там. Добре, Бобо е за да, аз съм за не. Вие хора, не знам, ако искате да пишете в коментарите, да. Ама без да хитруваме. Защото сега като отидем, так му ще видим. Да, сега отиваме да видим мистери бокса. Ето това. На 3 минути сме. Даже няма 2-3 минути. Ето както виждате локацията е същата. Всичко е същото. Няма никаква измама, нито нищо. Малко се притеснявам. За щото го няма. Моля? Защото го няма. Някой си го взел, се порадва. Я така се мисли. Той каза, война да стана, вземам си телефона и отивам към това. Сега ще видим дали е там или не е там. Ама те видях как е така минаваш. Да, но не вярвам. Да, аз помисли гледах дали е там мистери бокса, но пък наобщо нищо съм видяла. Хайде. Тук някъде. Така хора, момента на истината. Готови ли сте, народе? Не. Чакайте да видим, защото може да порасне много хръстолък. Тук ли е? Не е тук. Не е тук. Добре хора, мистери бокса не е тук, така че някой си го е взел. Еми хора, айде чао просто.